Стартираха информационни срещи за възможностите за саниране на многофамилни жилищни сгради. Такава се проведе и във Враца, на която присъстваха десетки домоуправители и граждани. Това е първият прием на документи за саниране от няколко години насам, след края на националната програма, където останаха над 3000 чакащи проекта. Условията за кандидатстване представи експерт от Русе. Тази програма е с много кратък хоризонт на кандидатстване. Само до 31 май общината ще може да подава блокове, което означава, че срока за граждани ще бъде малко по-кратък, за да може все пак общината да има време да обработи документите. И другото много важно нещо е, че това е последната програма, по която на 100% ще бъдат покривани разходите за проекта от държавата, от самата програма. А всяка следваща програма за енергийна ефективност за гражданите ще бъде със собствено участие. Настоящата програма прилича на националната програма за енергийна ефективност, която всички познават. Дейностите са почти същите, основно дейности за енергийна ефективност, като целта е сградата да влезе в клас на енергийна ефективност Б, което е един клас по-добър от клас С, който беше по предходната програма, което означава, че сегашната програма предоставя малко по-добри условия по отношение на енергийната ефективност. Дейностите са почти същите, топлоизолация на външните стени, на покрива, подмяна на дограмата, дейности по осветлението в общите части, входните врати, покрива, освен топлоизолиране и ремонт. И като цяло е това, което представлява един проект за енергийна ефективност на един жилищен блок. Дейностите по тази процедура ще се осъществяват в цялата страна, като за всяка община е определена лимит. В Северозапада най-голям лимит е определен за Видин до 50 милиона лева, а лимитът за Враца и Монтана е до 30 милиона. Специално по настоящата програма са допустими многофамилни жилищни сгради. Трябва да бъдат на 3 етажа и с 6 апартамента, като за максималната големина няма ограничения, могат да бъдат и много големи. Като само сгради, които са проектирани преди април 1999 година, така че стари сгради. Класирането по тази програма се осъществява чрез схема за точкуване. Колкото по-голяма е сградата, толкова по-голям брой точки ще получи. По информация на Регионалното министерство, едва 7% от жилищните сгради, построени след 2010, са в съответствие с съвременните изисквания за енергийна ефективност.